Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Кирил Горанов ще ни разкаже много интересни неща за връзката с астрологията, с алтернативните методи на лечение, китайската медицина и нека не издавам повече, попитаме лично него. Здравей, радвам се да те видя. Здравей. Как се чувстваш? Какво ти казват звездите? Нищо не ми казват звездите. Ние си работим с планети. Днеска ще си говорим за връзката, нали, на астрологията, както с конвенционалната, така и с абсолютно всички други видове класически медицини, като традиционна китайска медицина, аюрведа и така нататък. Всъщност идеята е следната. Преди доста години, нали, развих доста така сериозен интерес към медицината и почнах да търся, нали, къде са връзките. Всъщност оказва се, нали, че първата по-сериозна връзка и с китайската астрология, и с китайската медицина идва от така наречените хронобиологични методи в китайската медицина, които всъщност са основани на метод наречен Даша Букти, периоди в индийската астрология. Това е метод, в който в даден час, в дадени минути се отключват канали, които са по-активни за бодене в китайската медицина, нали, за акупунктура и като цяло за обработване. И това си е метод, който изцяло съобразен с циклите на планетите. Нали, тук е първата връзка. Но като цяло самата китайска медицина, говорим за традиционната китайска медицина, има изключително много връзки и с аюрведа. Всъщност те са доста взаимно зависими. В аюрведа имаме пет елемента, от които се образуват така наречените три конституции, вата, пита и кафа, а в китайската медицина са пет природни, природни феномена. Не е правилно да се казват пет елемента в китайската медицина, пет природни феномена. И тези пет природни феномена всъщност, те са много общи с петте елемента в аюрведа. И от тези пет елемента всъщност разликата е, че в нашата модерна астрология са четири елемента. Но всеки един елемент е свързан с годишните сезони, с преходите. И затова примерно има дадени техники в медицината, които се практикуват примерно в по-топло време. Такива, които се практикуват в по-хладно време, нали, есен-зима. Отделно в самата рождена карта на човек се вижда, нали, метода, с който човек би бил лекуван най-качествено. Всеки един човек има различно тяло и не може да се генерализира. Най-голямата грешка на модерната конвенционална медицина е да се лекуват всички хора с даден препарат, нали, който е като, действа като панацея едва ли не. Защо? Всеки човек има различно построено тяло. Реагира по различен начин на различни методи. Има хора, които примерно билколечението, фитотерапията им действа изключително, нали, в смисъл да кажем на 80-90% почваш да пиеш някакви чайчета и се случват чудеса. А при други хора, примерно по-тесни специализирани методи, примерно работата с отново фитотерапия, обаче вече тук работим с тинктури. Това са хора, примерно, които имат повече скорпион в картата. По същия начин в китайската медицина има хора, примерно, които много по-лесно реагират на акупунктура, има такива, които на акупресура, което е пак точков масаж, само че не е с бодене свързано. Хора, които реагират повече на вендузи. Това са едни чашки, с които се прави вакуумен масаж, ако мога така се израза, възможно най-просто. В аюрведа, примерно, основните методи, които са, освен билколечението, имаме допълнение така наречената работа с асана, асани йогите. Това са йога упражнения, които работят прямо повече при хора, които имат близнаци в картата или риби. Нали? Докато методите, свързани с билки, ще работят повече при хора, които имат скорпион и дева. Нали? Говориме тук, не е задължително са тези зодии, ами вътре в картата трябва да има такъв тип. Такъв тип показатели. Това, което искам да кажа, нали, е, че години наред аз се опитвах, нали, да намеря къде са връзките и в крайна сметка успях да съчетая близо 8 дисциплини и да ги нарека, нали, направо холистичен метод, който включва вътре и конвенционални методи от класическата, нали, медицина, защото тя не трябва в никакъв случай да бъде отричана. Нали, когато говориме за медицина, не трябва да се изключва, трябва да има човек обективност. Да, за някои неща конвенционалната медицина е доста
неприятна като действие, за някой обаче е доста нужна. Примерно, не че нещо, ама фрактури, човек като има, няма как го лекуеш само с билки. Нали, това е метод, който просто няма да има тази ефективност. Има си нужда от ортопедия, има си нужда от операционна дейност, ако трябва. Така че конвенционалната медицина не трябва в никакъв случай да бъде отричана. Бих казал, че самия метод за оздравяване на пациента, лечебната дейност, след самата процедура, която е по-тясно специализирана, е много важно да бъде по-холистичен поглед, в смисъл да се подкрепи тялото чрез дадени храни. Тук влизат даже и хранителни добавки. Нали, цял един метод има, който си е свързан нутриционизма, т.е. с хранителните добавки. Отделно да се пият дадени билки. Отделно може вече да се правят дадени пози от йога, които да спомагат раздвижването. Акупунктурата също може да бъде много голям съюзник, особено при хора, които имат доста скорпион в картата. И заради това, нали, комбинацията включва и китайска медицина, и аюрведа, нутриционизъм, където са ви хранителните добавки, фитотерапия, където са билките. Отделно се включват и по-иновативни методи, така наречените биорезонансни терапии, които са много положителни за хора, които имат доста водолей в картата. Това са така наречените методи на Фулда Кларк и на доктор Ричард Рейман Трайв. Това са вълнови лечения, които са свързани с трептения и са много добри, свързани с убиване на паразити, бактерии и вируси чрез частоти. Това са иновативни методи, които в момента набират много широка популярност в Русия и в Щатите. И бих казал, че не е изключено, нали, да се комбинират с други методи, за да има по-добър резултат. Нали, когато гледаш една сграда, трябва да гледаш от всички страни, не само от едната. Каза толкова хубави неща, които съм сигурна, че са заинтригували много от нашите зрители. Mm-hmm. Аз като човек, който не е много така стъпил здраво в тематиката, която разказваш, mm-hmm. ми е много интересно, ако искам да тръгна по пътя на твоите думи и да практикувам нещата, какви са първите стъпки, които бих могла да сторя, за да започна? Първото нещо, човек трябва да има критично мислене. Защото в момента цял свят има едно нещо, нали, маркетинга доста пречи на това критично мислене. Заливането с тази информация в един момент води до дезинформация. Човек трябва първо наистина да се обърне към старите източници. Това са книгите. В миналото, нали, говоря, нали, близко минало, когато търсиш някаква информация, не търсиш в интернет, търсиш в книгите. Сега голяма част от тази информация е пренесена от книгите в интернет, но голяма част е и просто написана в интернет и вече се взима едва ли не като света е верою. Нали, точка по въпрос. Човек трябва да има критичното мислене, да може да отсява информацията като качествена и некачествена. Това е първото нещо, което трябва да започне човек да прави. Защото и в астрологията има супер много неща, които не са правилно поднесени. Като почнем с общото генерализиране, нали, човек казваме, че еди какво си слънце, има и край. Заклеймяваме. Не. Картата е многослойна. Човек е изграден от толкова много характеристики, че просто няма как да охарактеризираш човек само защото има слънце в даден знак или даден дом. Трябва да има комбинация. По същия начин и с метода на лечение. Големия проблем на конвенционалната медицина всъщност идва от там, че човек лекува по-скоро симптомите и то не ги лекува, а ги маскира. И по този начин не лекува самия проблем, а просто маскира. И след време имаме възвръщане на този проблем. Докато в класическите методи на медицина, било то даже и старобългарски методи има класически. При няколко години разбрах, че прямо в България сме имали вендузи. И това говорим за период още по време на турското робство. И това е метод, който е пренесен от Азия. И тук е запазен. Ние сме го практикували това нещо. Нали? Даже ако погледнете, нали, билкарите, ние имаме изключително много билки в България и трябва да се радваме с това. Хубавото е, че сега в момента почва да се възражда това нещо. Но пак обичам да казвам, нали, трябва човек да си зададе един въпрос. Защо в момента болниците ги наричат болници, а не лечебници? Нали, оттам тръгва всичко. От начина на мислене. Нали, човек започва здравето си отвътре, не отвън. И имайки, нали, желанието да се лекува,
Първо запомнете, че не трябва да е някакъв много тежък метод. Значи тя болестта винаги създава някакви осложнения. Човек трябва да подходи много внимателно към лечебния процес. Намирайки правилните терапевти, правилните консултанти, това до голяма степен е свързано и с усещането към човека. Не може, нали, директно отиваш при някакво светило. Да, той може да е светило, но ако на теб не ти допадне, на теб може да ти навреди. Нали, много е важно човек наистина да си подбира хората, с които се консултира за дадени проблеми. Много ти благодаря за всичко, което каза. Надявам се, сме били полезни и всичко, което посъветва нашите зрители, е наистина ценно, защото промяната идва отвътре, а не отвън. Така че нека да си пожелаем да бъдем здрави и да бъдем критични и готови за нови предизвикателства. Благодаря ти отново, а вие останете с Healthy Morning.